Чувствам се като у дома си, носталгията е огромна сила. Последния път, като бях тук беше тоалетната. Имам спомени по краката сериозни от бетона, но ще ги нося цял живот. Тук нямаше почти нищо, тъкмо бяха направили алеите и няколко фиданки. Станало е страхотен парк, а може да бъде много по-хубаво от тук нататък. Тръгнал съм с една единствена идея да си оправим града. Не искам да ходя в чужбина, не искам да си търся друго място за живеене, искам да си живея във Варна, където съм си израснал, искам и детето ми да израсне тук. И за това приканвам всички ви да сложим едно ново начало и да почнем най-накрая да си оправим града, да си го направим дом. Благодаря ви, че дойдохте. За къде се разхождат кучетата, да не е там, където се разхождат децата. Има от тук древни площи, само древни площи са. Не знам какво се направи.